излиза официална информация от Министерство на земеделието, че са произведени 12 000 тона имитиращи... Да. 12 000 тона палмови мазнини са вложени в имитиращи продукти. Така. В същото време, като отидем с вас в супермаркета, вече няма да намерите тия щандове, на които пише имитиращи продукти. Нашите проучвания и тестове, нали, от последните години показват, че все по-рядко и по-трудно улавяме продукти с палмово масло. Следователно, нали, въпросът е къде отива тази палма? И веднага ще ви кажа. Най-вероятно, там, където ние не можем да направим тестове като гражданска организация. Защото ние не можем да влезем в детска градина и да вземем проби. Там може да помолим някое детенце да си донесе филията, нали? Ама трябва да остане гладно, за да я вземем. Не може да влезем в някоя болница, да видим какво дават на болните. Или в някой затвор, или в училищен стол и така нататък. Вие сте с Бизнес Видео подкаст. Тъй като сме потребители, потребяваме всекидневно доста услуги, стоки, днес ще говорим за различни потребителски теми. За целта съм поканила в студиото Богомил Николов от Активни потребители, за да ни разкаже интересни неща от света на потребителските проучвания, за какво да внимаваме, когато пазаруваме, когато пътуваме. Здравейте! Здравейте. Добре дошъл в нашото студио. Добре заварили. Как сте в този така хубав ден? Еми, когато грее слънцето, мисля, че всички са в добро настроение. Така е. Какво ново при вас? Какво се случва? Имате ли нови проучвания? Еми, всъщност ние публикуваме редовно. Дори имаме седмичен бюлетин, в който тези, които се интересуват, се абонират за него и следят за всичко, което пускаме. Между другото, има много колеги журналисти, които го следят. Последно, тук от януари насам пуснахме две проучвания. Едното е за банките, за това как са формулите, по които се изменят лихвите, и другото е свързано с това, което стана с електроразпределителните дружества в края на ноември. Спомняте си, ранния сняг предизвика голямо напрежение. Много хора искаха да си потърсят правата. Има да. Заложени обезщетения в общите условия. Накрая цялата работа завърши с това, че сега едното РП съди един потребител, нали, вместо да е обратното. Нещо, което смятам за изключително сигнал за ненормалност. А защо го съди този потребител? Защото, видите ли, той отишъл в клиентския център, държал се непристойно, обиждал там нещо компанията, снимал с телефон, видите ли, и такива неща. Въобще няма значение предмета на делото. Да. Важното е, че те съобщават, че водят дело. Те пращат сигнал към останалите потребители. Не дейте да роптаете срещу нас, защото ще ви съдим, разбирате ли? Мисля, това е стряскащото в такова поведение. Също стана миналата година и с човека, дето се оплака от цената на паржолата, ако си спомняте, нали? Веднага след това му заведаха дело, защото си изпуснал нервите. Там нещо бил казал за една дума. Сега няма нужда да припомням на тези хора, че юридическите лица не могат да страдат емоционално и всякакви такива дела за обида, че някой казал някаква дума, не върват срещу юридическо лице. Ма това няма никакво значение. В смисъл, те го знаят. Въпросът е да се разшуми, да кажат на обществото, ето виждате ли, ще ви съдим. Вие трябва да се страхувате и да си седите там в черупките. Да не си търсите правата. Да си стоите в черупките, да. И много-много да не приказвате. Само че ще стане обратното, гарантирам ви. Защото хората бяха много притихнали последните години. Неестествено притихнали. Ние също го забелязваме това нещо. Но това не бива да радва бизнеса, защото се трупа едно невидимо напрежение, което ще започне да избухва. Значи, добрия бизнес, и това го знаят, нали, така, традиционните капиталисти в западните държави, които градат те отношения от 300 години, те знаят, че без потребителите си са за никъде. Нали, никой не си заколва овцата, дето му дава вълна.
нали, образно казано. Да. Винаги се стараят да поддържат баланс и добри отношения. И не случайно нали, умните компании поддържат програми за лоялност, а глупавите компании измислят си възможни законови трикове, нали, с които да надхитрат клиентите си. Така не става. Уверявам ви, не става. Сега може да излъжиш един човек един път, може да излъжиш много хора един път, може да излъжиш един човек няколко пъти, но не може да излъжиш всички винаги. Абсолютно е така, да. Ние се научихме последните години да си търсим правата, така да протестираме също това, което ни ни харесва. Преди само се възхищавахме на Запада за тези неща, но вече ние се научихме. Аз не мога да го кажа в свършено време, научаваме се в процес, но тенденцията е положителна. В крайна сметка, вижте, ако не се поддържа някакъв баланс между интересите, ако едната страна е прекалено силна и се възползва от слабостта на другата страна, това не води до нищо добро. Просто въпрос на време е нали, това да създаде проблеми. Така е. Вие споделихте за енергото, но да минем и на отоплението тази зима, понеже вече сме към края на зимата. На какво се отопляваха хората предимно тази зима? Имаше ли някакви оплаквания относно цените? Доколкото си спомням, януари месец дойдоха първите сметки за парно. Сега тази година беше много спокойна в сравнение с миналата. Миналата година, знаем, след като избухна войната в Украйна, стана голяма бъркотия на енергийните пазари, и това се отрази както на цените, така и на наличността. Имаше един период в края на лятото, началото на есента, когато не можеше да се намерят дърва или пелети, и бяха просто изчезнали. Сега тази зима горе-долу се възвърна така баланса в енергетиката, но ние като асоциация работим за това да насърчаваме хората първо да използват енергията по-разумно, да икономисват без да се лишават от комфорт. И второ, да им помагаме в процеса на преминаване към по-чиста енергия. Защото тя е чиста в много направления. Веднъж няма да носите кюмбето с изгорелите там дървета, няма да цепите дърва. Втори път няма да мърсите въздуха и да диша квартала около вас тези неща. И трети път ще живеете просто в по-добър комфорт. Сега, проблема, както знаем, е в първоначалната инвестиция. Това ще кажем, да кажа, инсталирате един климатик, ще ви струва някаква сума, да си направите къщата с термопомпа, още по-голяма сума. Но ние показваме с нашите изчисления и сметки, че това във времето се изплаща всъщност. И с това си заслужава да инвестираш. И когато говорим по темата за бързите кредити, примерно, ние постоянно казваме на хората да теглиш кредит за почивка е глупост. Кредит се тегли за инвестиция. Ето ви един чудесен пример, в който взимането на кредит си заслужава, защото то се изплаща във времето. Тоест, дори човек да не разполага с налични средства, може да ги заеме, стига да може да си направи сметката да види как от икономията на разходи и комфорта на живот, да кажем някъде след около 5 години, между 4 и 6 години излиза на 0 и оттам нататък започва да спестява, да печели. Спестява, да. Така че това е приоритета за нас. Разбира се, никак не е без значение енергийната сигурност, но това си е вече задача на държавата, на всяко едно правителство, да може да осигури съответния енергиен микс. И другото нещо, което е най-сетне, да се отвори вратата за потребителите да произвеждат. Защото до сега с най-различни административни хитрости и способи, в Германия, да речем, преди 6-7 години вече спряха да субсидират хората да си монтират панели, защото те наслагаха, няма покрив вече без панел отгоре. Спряха да ги подпомагат. Цените в някакъв момент са дори отрицателни, паднаха. При нас ние все още сме на етапа, в който
Въпреки че цените на самите устройства са паднали драстично спрямо преди 10 години, да речем, на панелите, Да. И другите устройства, които се монтират. Въпреки това, все още много ентусиасти, които имат желание, не смеят да си монтират такива съоръжения, защото знаят, че влизат в административен капан. И това трябва да се реши политически нормативно. Да. Пример, нямаме нетно мерене в България все още. Така нареченото нетно измерване. Което означава, че електромера ви да върви в двете посоки. Или, ако сте си инсталирали панели, в някакъв момент имате излишък, електромера дава към мрежата и върти в обратната посока. Да. След това, като не ви стига тока, завърта наобратно. Да. И нали накрая правиш баланс за около да около, и излиза, имаш да плащаш или имаш да взимаш. Това нещо хората го правят вече от, не помня от кога. Със сигурност от двуцифрено число години. И това е елементарно, само че тук просто самото статукво, старите централи, които са наследени от предишната система, те знаят, че ще имат все по-малко място на пазара. И се съпротивляват с всички възможни средства на тях. Всеки един нов панел на покрива на човека им е проблем. Да. То по-скоро се опитват да ни кажат, че, примерно, да кажем, ядрената енергия е по-ефтина. Или, въглишните централи вече ги изключваме. Те, както видяхме, даже едната спря работа. Но не се говори толкова в посока наистина хората сами за себе си да инвестират в такава възобновяема енергия. То не просто не се говори. Не се дава, може би, шанс. То е блокирано нормативно, да. Разбирате ли? Значи, европейските директиви казват, трябва да се осигури възможност. Ние, съответно, ги транспонираме в българския закон, но оставяме някъде нещо дребничко, камъче, което блокира тотално вратата. Нали? Знаете, едно е такова камъче, може да направи двутонна врата, да не може да се отвори. Добре, това се прави с цел ли, според вас? Мисля, че да. Умишлено се бави този процес, вместо да се стимулира. Нали? Това е от години в България и пак казвам, това е за да може да се удължи още малко живота на тези мастодонти, които съществуват в енергетиката. Да. Аз не знам... Всъщност идеята на либерализацията каква е? Излизат всички на пазара, който може продава. Който предлага най-ефтина енергия и който може продава, така трябва да бъде. 2026-та говорих евентуално, че ще излезем ние на пазара, но не знам дали сме готови. Ами, зависи какво значи готови. Значи ние винаги може да говорим, че не сме готови. Трябва да сме готови. Сега, наистина са възможни краткосрочни сътресения. Държавата е наясно с това. Говори се, обсъжда се въпроса. Вероятно ще се въведе защитен механизъм със сигурност за енергийно бедните. Поне. В някои държави са направили двойни тарифи. Т.е. има социална тарифа, която е за хората, които са с под определени възможности и доходи. Това мисля, че ще се случи и в България. Въпросът е, че останалата част може и да спечели от либерализацията, защото идеята е такава. Наличните мощности в България, в областта на енергетиката, са много повече от потреблението ни. В същото време това потребление постоянно намалява в годините, защото се повишава енергийната ефективност, както на бизнеса и на компаниите, така и на домакинствата. Ние просто, първо, самите устройства са по-икономични, когато ние си сменяме вкъщи уредите. Второ, хората вече не е толкова срамно да пестиш. И мисля, че то се вижда от съвкупните данни, че намалява за индустрията, там пък да не говорим, нали? Там има огромно поле за оптимизация и за намаляване на разходваната енергия, така че теоретично погледнато, при излишък от мощности и намаляло търсене, нали, това би трябвало да бута цената надолу. Надолу. Съвсем логично. Да. Сега, за целта обаче е много важно самия пазарен модел да е направен така, че да няма
нали, всичко да е максимално прозрачно и достъпно на борсата, защото през борсата става търговията. Сега не съм чак такъв специалист в това, но слушам много коментари последните две години, че има някакъв проблем там в, в борсата. Може би, когато ви гостува някой такъв специалист, питайте го. Нали, но ако ако борсата е свободна, би трябвало цената да, да не скочи нагоре, защото много хора казват, и сега с либерализацията цената ще, ще скочи. Там конкуренцията е по-голяма. Също не е задължително. Така че логично е да, да пада цената. Сега, те поне се ползват спекулативно най-различни примери. Сега, ей, коя си държава, вижте какво стана. Абе, стана, но имахме криза. И това не е от пазарния модел. Трябва да се има предвид. Трябва да се взимат всички обстоятелства преди, когато са анализирани, че винаги може да изолирате един факт и да го вземете и да го посочите и да кажете, ето вижте. Така е. Аз ще преместя темата на един друг важен въпрос, когато касае потребителите. Все още ли имаме проблеми с цените на етикетите в магазините? О, да. Не знам, това не мога да си го обясня наистина. Защо толкова време? Значи, дали е от небрежност от страна на търговците или е така злонамерена дребна хитрина, защото тя е много дребна. Сега представете си една верига супермаркети с 100 магазина и с оборот, милиарден оборот, нали, да хитрува с цената там на, на някое сирене, дето днеска от него ще продаде 20 опаковки или 200 да са дори пак, нали, с 5 стотинки разлика, какво ще спечели? Дреболия на, на фона на това, което може да загуби, което рискува, защото хората не са слепи. Да. Мисля, че в по-голямата си част това се дължи на небрежност, но тази небрежност също може да бъде лекувана, така да кажем, отстранявана. Нашата теза от години продължава да бъде, че глобите за нелоялни търговски практики, защото разминаването на етикета и на касата представлява класическа нелоялна търговска практика. Макар и, да е, макар и да е породена от небрежност. Това няма никакво значение. Да кажем, че от небрежност, да. Примерно, нали, ние го казваме сега с по-благоприятната хипотеза. Да. Дори и да е така, тя трябва да носи по-сериозни санкции. Просто санкциите в нашия закон са много малки и много несправедливи, защото те са фиксирани суми от до и не правят разлика дали сте многомилиардна компания или гаражче, което от една глоба може да фалира, да буквално фалира, да, да затвори. Не е справедливо това. Смятаме, че глобите трябва да са процент от оборота и така. Някои явления тутък си ще изчезнат, защото вече целият менеджмент така ще си подреди процесите, че хората, които там сменят табелките или бутат, ще внимават малко повече. Доста повече. Защото сега си казват, е, добре, хубавайте там 2-3 хиляди лева глоба, с нея и без нея. Няма се напълни толкова. Много е дразнещо това. Изключително дразнещо. И хората просто... Да. Вярно, че става въпрос за стотинки, нали? Обаче... Някой път обаче не е за стотинки. Дразн. Някой път, да кажем, разликата е примерно левче, лев и 50. Нали, което за един потребител не е кой знае какво като, като печалба. Но да кажем, днес ако 100 човека не се усетят, нали, и ако умножим, са... ако на 100 стоки така да не съвпада, нали, общо взето това е, може и да се капитализира. Но пак казвам, ако от тая практика бизнеса ще спечели днеска 10 000 лева, утре още 10 000, други ден още 10 000 лева, как ще го спре глобал 2000, точно, кажете ми? Точно. Няма начин. Начин. Няма да начин. Значи пак тръгваме от законите и от административните. Значи законите дела са ни хубави европейски закони, преведени лошо, които в крайна сметка произвеждат и евроскептицизъм на края на деня. Защото някакви хора казват, нали, там от Брюксел ни затрупаха с закони и накрая какво? Еми, преведени по-български. Локализирани по-нашински. И след това кой е виновен? Оригиналния текст. Нали? Или да, нашата тук версия 2.0. България 2.0. Трябва много сериозно да се замислим, защото ние сме част от един по-голям пазар общ. И ако искаме да сме конкурентни като общество, нали, трябва да работим по същите правила, както така и другите.
Така е. До къде стигна борбата с имитиращите продукти млечни? До никъде. До никъде. Да ви кажа, значи ние си имаме една нерешима, един нерешен разговор с агенцията по храните, който не мога да разбера, ако имам чувство, че ако си говоря с тук стената в студиото, по-ще се разберем. Честно да ви кажа. Значи излиза официална информация от Министерство на земеделието, че са произведени 12 000 тона имитиращи... Да. 12 000 тона палмови мазнини са вложени в имитиращи продукти. Така. В същото време, като отидем с вас в супермаркета, вече няма да намерите тия щандове, на които пише имитиращи продукти. Нашите проучвания и тестове, нали, от последните години показват, че все по-рядко и по-трудно улавяме продукти с палмово масло. Следователно, нали, въпросът е къде отива тази палма? И веднага ще ви кажа. Най-вероятно, там, където ние не можем да направим тестове като гражданска организация. Защото ние не можем да влезем в детска градина и да вземем проби. Там може да помолим някое детенце да си донесе филията, нали? Ама трябва да остане гладно, за да я вземем. Не може да влезем в някоя болница, да видим какво дават на болните. Или в някой затвор, или в училищен стол и така нататък. Да, може да им в някой курорт, нали, да в ресторанта да си поръчаме една шопска салата, да вземем сиренето или нещо такова. Ние го правихме, между другото. Направихме един тест на банички и се оказаха пълни с палма. И понеже ние имаме с бабаха един механизъм за съвместни проверки от много години, ние спряхме да ходим. Защото казваме, стига сме обикали да въртим празни ходове по супермаркетите, където няма да намерим нищо. Дайте да отидем в някоя детска градина. Агенцията не иска. Това, кое е така, е доста тревожно. Тоест, децата, болните... Тревожно е, ние постоянно го повтаряме с надеждата така да активираме и майките да ги ядосаме малко. Нали, защото майките, знаете, обадат ли са... Те са голяма сила. Става лошо. Обаче, по някаква причина не успяваме да ги ядосаме достатъчно. Или може би, както знаете, нали, тая скрита енергия се пали, като има някакъв по-крайен случай. Вижте, всеки път, като блъснат някой на пешеходна пътека, какво става? Тогава става, нали, да, как, защо се кара, как се пресича. Ама защо трябва да чакаме утре, не дай си Боже, да стане някое нещастие, та тогава да се разпали. Това не го разбирам. И то тук, за съжаление... И сега тоя детински инат от агенцията не мога да го схвана. Наистина не мога да го схвана. Значи някакъв пакт ли имат сключен с тези производители? Каква е причината? Какво ще ни стане, ако отидем да вземем от 3 детски градини сирене? Тоест, ако няма повод за притеснение, не би трябвало да е проблем. Може би. Аз ви казвам, не разбирам. За съжаление, това обаче не е като... Но аз, като... нали, на принципа тъпно упорит, че си го повтарям това нещо, все някой хубав ден агенцията ще трябва да го направи това нещо, ще влезе в две училища и две детски градини и гледайте сир тогава, какво ще стане. Нали, защото това сирене някъде е отишло. Ние трябва да го открием. 12 000 тона са това, не са 5 кг. Сериозна сума. И докато при, нали, блъскането на пешеходци, на пешеходни пътеки, се вижда на момента, нали, резултата, при консумирането на такъв тип продукти, това във времето... Вместо да живеете 90 години, ще живеете 60. Именно. Нали, това именно са бавни убийци, които ни развалят живота. Така е. Това е тревожно. Ние винаги ги подценяваме в България. Всеки си казва, ай сега. А искате да кажете, че в магазините вече няма продукти с палмова мазнина? Сега, ако така го отсека, нали, утре ще излезе някъде. Почти няма, изчезнаха. Най-малкото тези щандове с имитиращи продукти вече няма, защото не се търсят. Хората, вижте колко е интересно. Значи, хората ги купуваха с огромен ентусиазъм заради ниската цена. Естествено. В момента, в който направихме правила и трябва да се етикетират, спряха да ги купуват. Тоест, значи, ние ги купуваме, когато сме мамени, а когато ни кажат, това е имитация, по-евтина е, ама е имитация, не, благодаря. Човек отива, готов е да даде повече пари, ама да си купи нормалното.
Нали? По същия начин е и въпроса с завишеното количество на вода, което показахме преди 3 години, 4. Сега неочаквано и за нас, тогава Министерството на земеделието веднага се активира, промени наредбата, буквално за няколко месеца много бързо стана. И сега пак е въпрос на контрол. Абсолютно. Защото те трябва да съобщават, ако е с завишено количество на вода, да пише съответния текст, така че вие ми дават, подсещате ме, че може би е време да направим една такава, един нов тест, той не е толкова скъп. Но пак ще кажа, ние проверяваме супермаркетите. А искаме навсякъде, пазара не е само супермаркет. Абсолютно, да. И той касае най-уязвимата част на нали, деца, болни, това са най-уязвимата част на обществото. Ако там е проблема, нали, сериозно е. Наскоро регистрирахме българското кисело мляко, защитихме го като традиционна марка. Това подобрява ли качеството на млякото у нас? Това е най-добрата новина от години, да ви кажа. Аз лично поне от 10 години така призовавам бранша и министерството да направят това нещо. И те доста дълго време някакси го подценяваха като възможност и най-накрая взеха, че... Склониха. Не, то не е склоняване. То е, вижте, една такава чисто техническа работа, която някой трябва да я свърши. И най-вероятно, нали, бранша е чакал министерство, министерството е чакал бранша и така си минаха години. В крайна сметка, не, аз не знам детайли, седнали са, направили са го, поздравление, защитиха го в Брюксел. Сега обаче, ако отидем в магазина, все още няма да видим кофичка с този знак, защото все още има там някакви технически въпроси, които трябва да се решат. Не съм запознат в детайли, но забелязвам, че отново има бавене. Отново чакаме. Най-общо и най-просто казано, отпада БДС стандарта, който се досега прилагаше в България. И вече може да се прилага само този кръглия знак за защитен происход. И от тук нататък трябва да ви кажа, че първо самите процедури по надзор и контрол са по-надежни. Това е важно. И ще има повече доверие в тях. Второ, вратата се отваря за бранша, за сектора да продава в цяла Европа, защото потребителите, като видят този кръглия знак, и е ясно, че това е. Това ми говори вече достатъчно. Има много голямо доверие в него. И то е общо изградено, общо европейско изградено. И аз съм много доволен, че то не е само млякото. Нали? България, откакто влезе в ЕС 2007, за първите си, значи колко станаха вече, 17 години, да кажем първата половина, 8-9 години, бяхме регистрирали може би един или два продукта. Там горнооряховския суджук беше първият. Точно така, да. Ще се запомни. И така изпуснахме много години, докато се някакси се научим или настроим. Обаче идете да видите сега последните години колко много продукти се регистрираха. Слава Богу, надявам се, че ще продължи този процес, защото ние винаги сме давали за пример Италия, Франция, Испания, които имат стотици, изключително много. И България вече като че ли научква ваксата. Какво дълго сме защитили като традиционен продукт? И сега в момента не искам да изборявам, ще ви изложа, но... Да, но са такива традиционни ястия български, които се... Но вече са десетки. Да. Може би 20-тина продукта, да не са и повече. Но всеки може да кликне в интернет, че ще ги намери за... Не, това е важно от гледна точка наистина, че може би ще се следи качеството по-така осторожно. Аз му казвам на това позитивна дискриминация. Да. Значи, когато ние правим някакви тестове на продукти, обикновено всички гледат нали, кои продукти са с лошо качество или къде има проблеми, нали, за да ги избягват. И всички това ни питат. Нали, кажи, кое да не купуваме. А не може да има и обратното, кое да купуваме. Да купуваме. Точно. Това нещо се прилага от много години с точно с такива схеми, знаци за качество
или някакъв вид други знаци за доверие, както и потребителските организации изпитват и класират продуктите. Даже някои държави, ние им слагаме обикновено само рейтинг, но в някои държави директно и печат слагат don't buy, не купувай, или best buy, най-доброто. Да. И така. Това е начин също за подпомагане човек да се ориентира. Да се ориентира, да. Идва така, наближава летния сезон, макар че още не е съвсем близо, но хората започват да правят вече планове за лятото, за отпуски. Какви съвети бихте дали на хората, които резервират почивки или ходят на екскурзии? Какви са там пробойните, които, за които трябва да внимават? Там темата е evergreen и ще си остане такава. Мисъл, винаги са едни и същи рисковете, едни и същи така, практиките. Цял свят, не е само България. Трябва да правим ясно разграничение между организирано пътуване през туроператор или индивидуално, самостоятелно пътуване. При организираното пътуване нещата са доста по-ясни, защото има цял закон, който описва какво, как трябва да се случи. Съответно, човека просто трябва да си вземе папката с договора, с ваучера, с копието от регистрацията на туроператора, с копия от застраховката в случай на фалит и така нататък. Общо ето сме защитени. Има правила как може да се променя цената, до кога, ако се анулира пътуването, какво се случва. И общо взето и туроператорите са доста така врели и кипели професионалисти. Когато не са измамници. Обаче, когато, разбира се. То винаги е така, нали? Има бизнес и бизнес. Но в другия случай, общо взето, е малко по-авантюристично, защото в много случаи попадаме под чужди юрисдикции. Да кажем, резервирате си някъде хотел или квартира, обаче, да кажем, Турция, не ЕФЕС-а, съвършено други права имат. Да. Които нямат нищо общо с европейските. Това трябва да се има предвид. Езиковата бариера. Страшен проблем. Или ако нещо се обърка, вие не може да си защитите интереса. Ако, не дай си Боже, се наложи да си търсите правата по съдебен път, трябва да си наемате адвокат в чужда страна и така нататък. По-сложно е. Това, разбира се, по никакъв начин не отнема от привлекателността на тази опция самостоятелно да си пътуваш. Просто трябва да имаш предвид тези неща, още когато резервираш, да си по-внимателен. Сега миналата година си спомням, нашите колеги от Гърция дигнаха така аларма за фалшиви сайтове, които предлагат ранни записвания за имоти в Гърция. Сяда някой, прави един сайт, взима снимките от... Български. Не. Там, гръцки. Ма те не са и гръцки. То, разбирате, то вече няма гръцко и българско. То е някъде в Нигерия, да кажем. Нали, в другия край на земята. Обаче седнал, взел снимките от на човека сайта, направил там нещо, нарисувал и съответно сметката му е на някой остров и почва да пуска реклами по Фейсбук, натам, насам, да. Праща имейли, спам. И в един момент хората казват, гледай каква хубава вила, само 500 лева, давай, че харесвам, защото там, нали, самия сайт ви подпира, казва, промоцията е до утре. До утре, така, да. Нататък, да. Трябва да бързаш. И общо взето, ама това става през декември, да кажем, за 2 август. И той така сайта трупа 3-4 месеца. Фалшиви. Да не говорим, че най-вероятно една и съща вила я продават десетки пъти. Няколко пъти такива, да. И в някакъв момент затваря и изчезва. И идете да го търсите. Нали? Хората ходят да се оплакват так, в ГДБОП, в полицията, защото то вече отива на криминална измама. Измама. Обаче те почти никога не могат да стигнат до края на следата, защото тя някъде на другия край на света винаги седи зад режим, който не съдейства. Защото властите в Нигерия, примерно, никога няма да съдействат за такъв тип на българската полиция. Затова единственото, което мога да препоръчам на хората е
постоянно да си повтарят хубавата здрава английска поговорка, че ако нещо е прекалено хубаво, за да е истина, най-вероятно не е. Те му казват too good to be true. Нали? Много просто, но много точно. В 99% от случаите хората попадат на такъв измамнически сайт и всъщност реагират на сайта, защото той предлага нещо прекалено хубаво. Хубаво. Красиво, ефтино. Много ефтино. Да. И човека казва, ау, да не изпусна. Нали? Сега веднъж и на моето рамо да кацне птичката. Еми не, не е така. Това е сиренце в капан. Имайте го предвид. Просто трябва да се научим, нали, на такава здравословна скептичност. И когато нещо звучи много хубаво, трябва да го подлагаме на съмнение. И трябва да го проверим. Да. Защото иначе ще страдаме, както се показва по-късно. Да. Аз ви благодаря много за този разговор. Казахте и споделихте много важни неща. Успех пожелаваме и до нови срещи. И аз благодаря и дано хората да са по-активни. Дано. Защото в крайна сметка това са лични, собствени права. Така е. Благодаря.